За замърсяване на река Скът сигнализираха наши зрители от врачанското село Мало Пещене. През последните дни пред очите на хората по реката многократно потичала бяла вода. Според местните става въпрос за екологично бедствие, причинено от намиращата се наблизо сонда, която проучва терена за природен газ. Семейство Стоянови отглежда биозеленчуци в малка ферма и ползва за напояване водата от река Скът. В неделя виждаме, че реката е побеляла цялата. Все едно, че е хума размита и леко синкав оттенък има. Аз се почудих, защото никога не съм я виждала такава. В понеделник отново реката по същия начин. Мръсва тя, водата я мръсват. Ние не употребяваме. По-рано идвахме да переме, сега не. Хората от селата Мало и Голямо Пещене смятат, че в реката са изпуснати отпадни води от работата на сондата. Концесионер за проучването на терена за природен газ е известна американска фирма, а сондирането се извършва от румънски подизпълнители. Пред нашия екип те показаха бункера за събиране на сондажните води, които след отделянето на твърдите вещества се ползват отново. Никаква отпадна вода не се изхвърля в реката. Технологичната дисциплина на сондажа се спазва толкова строго, че дори посетителите минават специален инструктаж и ползват защитни средства. Експресно изследване на проби от реката е показало, че по наситеност с кислород и електропроводимост водата е в норма, се казва в официално съобщение от РИОСВ Враца. Дали обаче в пробите има наличие на петролни продукти или други химически замърсители, още не е ясно, защото за подобно изследване е нужно повече време. За сега местните хора са разделени между тревогата за природата и надеждата тук да се намери синьо гориво, за да има и поминък.